Тенека. Честит рожден ден, Дерика! Остави, айде, остави долу. Остави долу. Мръсне това вече. Ето. Вкусно ли е? Да. Дори спия ли ядеш? Да. За закуска? Ай, стига толкова. Ама тази каза, че не тъгват колите. Е, И казва, майка ти дева. Ти знаеш ли какво е това? Да. Какво е това, баба? Бани. А? Баница. Баница? Да, баница е това. Голяма баница. Да. Когато се ядосва Да, пи тате. вода. Да, я. Да. Не. Какво правя? Ти трябва много леко да караш, ако така трябва да, защото така трябва да плюсаш, защото така трябва да се охапеш, защото така, като много си така плюсаш, ще си охапеш. Добре, тати, добре, мерси. Няма да трусам, айде. И така ли се каза? Аз се каза, няма някой да се песето, трябва да пес. На седалката? И седалката ли взе? Нямаме си седалка, на кой съста не я взе. Сега ти се спиш, се легнеш на земята. Се легнеш на земята, се легнеш. Show your dog as a puppy versus now. Като магаре. Нали да ме снимаш? Поче да е чипса ли бе? Да.